Уважаеми зрители, отново сме в студиото и ще продължим с нашите разговори, разбира се, които касаят важните събития и тези събития, които убягват, а както често ние подчертаваме, не просто убягват, другите се опитват да ви манипулират. С господин Светлозар Съв сме тук в студиото, общественик, добре известен за зрителите на АЛФА. Здравейте, господин Съв. Добър ден, здравейте и на вас и на вашите зрители. Благодаря, че приехте нашата покана в днешния ден, който е и празник на детето, разбира се. Поглед към бъдещето обаче правим. И ако говорим и всички поздравяват днес от екрана децата и политици, и психолози, и анализатори, ама какво точно правим за бъдещето на децата ни, особено като гледаме днешните събития? Ами аз искам също да поздравя всички деца и да кажа, че те са нашето бъдеще и ние трябва да сериозни грижи да полагаме за тяхното възпитание, за тяхното образование и за духовното им израстване, защото това е бъдещето на България, това е бъдещето на всички нас. Така че честит празник, деца, и макар че едва ли ме гледат деца на екрана. Да, те може би празнуват в този момент. Някъде надяваме се. Днес е учебен ден, някои от тях са на училище, други може би са действително празнуват и така. Какво бъдеще обаче им готвят хората в Народното събрание и въобще, то вече за елит, въобще политическата каста, която сега се мъчи нещо да поизмие, може би, от образа си? Ами вижте, тук последните дни страшно много изцапа образа си политическата класа и особено политиците от Продължаваме промената. Ние видяхме този скандален запис, който осветли основните политики, от които се интересуват тези, които ни управляват. Ние видяхме, че най-основните им задачи са да овладеят държавата, да поставят навсякъде свои калинки, нали, за да могат всички лостове на управление и така нататък. Пък какво да ви кажа, ние знаем от предишно управление на Продължаваме промената и Да, България, че за съжаление една значителна част от потенциала, с който, кадровия потенциал, с който разполагат, са такива калинки, дори по-трагични от калинките на ГЕРБ. Така че и нали се сеща, те искат да сменят едни хора, които вече в една степен, в значителна степен са обучени в управлението, навлезли са вече в тази схема, да ги сменят с чисто нови калинки, което, как да ви кажа, аз като зная какъв е закона за държавния служител и колко трудно може да се да се уволни един държавен служител, това означава, че те са безкруполни. Те просто не искат да се съобразяват с българското законодателство, те искат да налагат волята си. Но ние това го виждаме още от началото. Вие помните, че те бяха пример за това как може да нарушават Конституцията и да, независимо от това, да продължават с уверени крачки напред да крачат, нали, гордо вдигнати глави, което е пълен абсурд. Те в този аспект ситуацията е много тревожна, тъй като ние виждаме как една нова политическа формация, която изникна последните години, която видно е клиентелска формация, която служи на чужди интереси. Вие виждате това с посолствата, скандала, който се получи. Аз не знаю какво му е нормалното на това, но не съм чувал никъде, в никоя друга държава да има подобно съгласуване, особено на специалните служби. Нали, дори мога да ви кажа като пример, че в не евро, но атлантическа държава Истанбул, ние знаеме как десетки военни генерали, шефове на специални служби бяха свалени от власт, бяха осъдени точно поради причината, че са снасяли информация на техните, съгласували на техните партньори, нали, американците, знаете, случаи. Ние виждаме такива случаи във Великобритания. Естествено, дори има случаи във Великобритания и Франция, когато става въпрос за. Не става въпрос за Съединените американски щати, които се опитват да наложат своята хегемония и навсякъде да сложат свои калинки, с които да могат да получават информация, да управляват държавите и така нататък. Естествено, е в интерес на тези държави, в интерес на утвърждаване на американската хегемония. Сега всички много се възмутиха, разбира се, и то е съвсем обяснимо на този начин. Не, аз не знам, като казаха, че е нормално, нали, да се съгласува с партньорските служби, аз искам да попитам, а с нас някой някога с българската държава или някой български посланик някъде в посвета да има съгласувани служби или въобще каквито и да е назначение. А тук става въпрос направо за одобрение, вече одобрени, никой не разбра как, никой не разбра кой ги е одобрил. Да не говорим, че по принцип, кои посолства се случва. По принцип, да. Да не говорим, че по принцип, нали, с повечето от тези служби се назначават с указ на президента, което означава, че те би следвало първо с него да го съгласуват и така нататък, нали? Ами да, това вече е логична процедура, но ако си припомним как се появи тази формация, тя, разбира се, имаше едно огромно отвращение от това, което Борисов и ГЕРБ вършеше дълги години. И тогава също чухме едни записи, които даже бяха май по-цинични в онова време.
Сега се получава така, че може би тези, които са свързани с едни от най-циничните записи в демократичната ни история, ако можем да говорим за такава, като че ли заедно ще правят правителство. Вие как реагирате на това и като че ли вече имаше и реакция? Ами вижте, ние, специално ние реагираме много адекватно на това. Вие знаете, че ние сме част от хората, които организираха протеста в понеделник, който беше срещу връчване на мандата. Естествено, че президента, той няма, конституцията не му дава възможност с някакви аргументи да откаже да им даде мандата, но той, както се казва, както казва българския народ, им го връчи с отвращение. Нали? Но те естествено биха могли, като едни политици, които им искат да запазят своето достоинство, можеха да го върнат още на момента. Ние видяхме, че това не се случи. Идеята на протеста, който беше в понеделник, граждански протест, в който съорганизатор беше нашата коалиция вън от Европейски съюз и НАТО. Ние нарочно бяхме подали заявление в общината от името точно на тази политическа формация. И а да бъде по-скандално. Вие протестирахте срещу самото връчване на... Ние протестирахме срещу това, че те са учили да вземат мандата и ги призовавахме да го върнат мандата на момента. И естествено протестирахме срещу това, което се показа в публичното пространство, срещу, как да кажа, тяхното безочие в това, че те не се съобразяват с нищо и са готови. Нали? Виждате какви политики става въпрос. Никъде в тези 6-часови дебати не ставаше въпрос за овладяване на държавата, за манипулиране на изборите, за какво ли не е друго. Никъде не говореше за това, че български народ е много беден, че има проблеми с бюджета, с финансовата система на България, че бизнесът също е в много тревожно състояние и така нататък. Единственият момент, който се спомена обществото, беше момента, в който ще им се разсърди за предателство. Това беше единствения случай. Да, да. Просто се оказва, че дневният ред на политиците, на тези политици, които ни управляват, на тези, които са в парламента, които сме ги избрали, за да водят България напред, въобще не ги интересува състоянието на българската държава. Те гледат някъде навънка, гледат какво ще им кажат големите началници и гледат да изпълняват техните указания. Извинявайте много, но ние от такива политици, аз мисля, че нямаме нужда. Ние виждаме, че в резултат точно на това управление, защото България е така на външно управление, още си спомняте от началото на демокрацията, 89-та, 90-та, 91-та година, когато дойдоха американците, тук едни двама конгресмени казаха, ето тук един план на РАННП, трябва да го изпълнявате, нали, и така нататък. И от тогава започнаха безумията в управлението на България. От тогава започва рушенето на България. След това продължи с влизането на България в Европейския съюз. Отново започна такава една тенденция насилствена. Първо опитаха се да унищожат в значителна степен енергетиката ни и енергийната ни независимост. Нали? След това започнаха, виждате там с селското. Там е възможността да развиваме икономически потенциал. Естествено. Енергетиката е в основата на развитие на икономиката. Една страна без развита енергетика, естествено, тя става зависима от внос на енергийни ресурси, което, нали, прави в значителна степен неконкурентоспособно нейното производство и така нататък. Така че този процес на слугинаж на големия брат започва още от тогава, от началото на демокрацията. За съжаление, те много успешно успяха да... Аз предполагам, че още от тогава са съгласували редица назначения и министър-председатели и така нататък. За службите не са много. Самия Борисов се похвали, че преди изборите, ако не греша беше това, в ефира на една от монополните телевизии, се похвали, че само за седмица е посетил повече от 3 пъти американското посолство. След като се хвали в национален ефир, той иска да покаже някаква, не знам, може би подкрепа, легитимация. Ами виж, аз не знаю защо множество наши политици считат, че като ходят често в американското посолство и като са страшно послушни, това ще ги направи симпатични на българския народ. Има пък едни други, които пък считат, че като ходят в руското посолство, също ще станат симпатични. Аз трябва да ви кажа, нито едните, нито другите са ми симпатични. Аз считам, че България трябва да, как да ви кажа, да отстоява една външна политика, която да бъде с еднаква приближеност към всички велики сили. Ние трябва да се опитваме да поддържаме някакъв баланс и да не се превръщаме в слуги на тази или онази глобален политически играч, защото утре може да залитнем към Китай или към Русия или към Щатите, но ние виждаме, че всички тези страни, които се превърнали на практика доброволно, както сме ние, като в колония на тези държави, те не получават нищо добро от това. Нали, ето, виждаме в Европа страните, които провеждат значително по-независима политика, както е Орбан, например, или както са, примерно, Дания, Швеция, някои други страни, които така много деликатно
стоят, са в Европейския съюз, но странат, леко в страни, примерно. Не са приели еврозоната, категорично са отказали, правили са референдуми по тези въпроси. Вътрешната политика в значителна степен не се съобразяват с налаганите от Брюксел неадекватни буквално мерки и така нататък, които нямат за цел развитие на икономиката, по-скоро обратното. И ние виждаме как те не усетиха икономическите кризи, които бяха досега в Европа. Тежки икономически кризи. Как те имат един много висок икономически растеж, нали, много добър стандарт на живот. И то традиционен. И да, той е традиционен, но той продължава, за разлика от други страни, защото, извинявайте, много има страни, като Италия, Франция и така нататък. А и Германия. И Германия. Тя вече е в рецесия. Тя вече е в рецесия. Нали, имаха добър стандарт, добра икономика, но се оказва, че изпълнявайки указанията на брюкселските началници, нещата не отиват на добре. Не случайно ние сме кръстили нашата коалиция вън от Европейския съюз и НАТО, защото ние съзнаваме, да, България е част от Европейския съюз. Но този Европейски съюз е един модел за колониално управление. Той не защитава интересите на европейските държави, а по-скоро ги прави така, че да бъдат лесна плячка за икономическа, нали, икономическо, политическо и всякакво друго посегателство отвънка. Нали? Ние виждаме, че рецесията в България е трайна, последователна и откакто сме влезли в Европейския съюз, нямаме така тенденция към положителен икономически растеж, който да е траен и значим. За разлика от редица други страни, които са извън този съюз и успяват да постигнат много добри такива икономически показатели. Много често тези решения, както чуваме от този запис, а и преди това знаехме, всъщност се взимат и от български политици. Да се откажат от своето право да бъдат управляващи. Затова ли протестирахте и пред парламента в сряда? Да, в сряда също направихме един протест в 8:30 пред парламента, в който ги призовавахме да върнат мандата и въобще да не правят опити за съставане на правителство. Защото за нас едно правителство от две политически формации, една, която спомниме какво направи в България, която е свързана с корупцията, с престъпността, ГЕРБ, с клиентелизма и така нататък, иска да се в момента с... Да се препаре, може би. Не да се препаре. Те искат заедно с една нова политическа сила, която има същите амбиции да направят коалиция и да управляват България. Какво добро може да очакваме от това? От едни бивши, как да го кажа, айде, може би е малко пресилено, престъпници, нали, и хора, които не защитават националните ни интереси, са с едни настоящи такива, нали, искат да направят корпорация заедно и да обяздат държавата. Това ли е по-правилният термин? Не коалиция, а корпорация. Ами естествено, нали виждате, техните интереси в значителна степен са корпоративни. Те си говорят, дайте сега ще се нагушим и след това ще ходим на остров Тихия океан, нали. Имаше такива... Да, нюанси в разговора, така че... Имаше такива, но когато говорим, а и много пъти сме говорили за това, че България трябва да взима по-суверенни решения, да има суверенна политика, вътрешна и външна, защото ние говорим често за външната, но тя вътрешната е в същото положение. Само че имаме един голям проблем, когато всеки път споменаваме тази тема. И всъщност той не е един, те са поне 4, вече може би са малко повече. Американски бази има на българска територия, военни. Ами виж, аз и друг път съм се изказвал по този въпрос. Те доста влияят на суверените. Значи, решения. Това, че ние сме член на НАТО, да, обаче ние нямаме бази на НАТО. Тези бази, които са в България, те са по чисто американско командване. Те са, дори има надписи там, ние сме го говорили това, под американски юрисдикция територията, макар че се водят български бази. Там достъпа за български военни и политици и така нататък е ограничен. Така че това е точно видим резултат, че колонизатора, началника, ни е превърнал в една окупирана страна. И ние имаме чужди войски, които за мен са окупационни войски. Още повече аз и миналия път, когато бях тук и говорих, там оборудването, което има, то не предполага да ни помага при евентуално нападение и така нататък, да защитиме държавата. Нали? Това е презумпцията, че нашата армия е слаба, нали? Не е боеспособна и партньорите ще ни помагат евентуално да защитаваме нашата територия. Ами вижте, техниката, с която разполагат, аз ви казах, те имат един танк и повечето е лека бронирана техника, която може да се ползва за потушаване на бунтове в градска среда. Има доста вертолети, които за същата цел могат да се използват. Тоест, и най-интересното е, че обучението, което се прави, нали, което се извършва там, нали, и тези ученията, които се правят, са с цел потушаване на безредици, примерно в градска среда и така нататък. Това ще да питам, тоест, какви учения се извършват без техника? Явно не се учат да работят не, с... Не, те имат техника, но тази техника е насочена точно към това. Ага. Към защита на
на правителството, примерно, ако ние решиме, излеземе на някакъв бунт и така нататък, естествено, те знаят, че българската армия никога няма да тръгне срещу българския народ. И ето тук има американските господари са изпратили едни военни, които евентуално да се включат в потушаването на тези размирици. Вероятно, това е целта на тези бази. Дошло ли е времето да си ходят? То времето е много отдавна изтече това време, в което те трябваше да си отидат. Въпросът е, че няма политическа воля и нямаме никакъв интерес от тези бази. Тези бази ни правят мишена при евентуални военни действия и разрастване на някакъв военен конфликт. Освен това, от тези бази ние нямаме никаква икономическа изгода, защото, както знаете, те нищо не плащат. Те дори много често са ми казали, да, ама те консумират. Ми не, те със самолети си докарват безмитно стоки, услуги и така нататък и си консумират това, което си е тяхна продукция. Много малко използват, така да се каже, много малко влияние оказват върху българския пазар. Да, така, не кажа... Така че никаква, просто никаква икономическа изгода нямаме от тях. Да не говорим за политическа. Тоест, виждате само заплахи от присъствието на тази. Естествено, те само заплахи. Аз за това считам, че както ние, така и всички други патриоти, които имат желание нещо да се промени в България, ние този проблем трябва да го поставим и трябва много остро да го поставим на политиците и той да бъде решен, защото е безмислено присъствието на тези бази в България. Ние чухме вече и за инициативата Yankees Go Home. Тоест, така, едно пожелание именно това да извършат чуждите военни на българска територия, американските войници да си ходят. Вие самия как гледате на инициативата? Ами вижте, ние ще я подкрепим, ще се включим в тази инициатива и с каквото можем ще помагаме, защото тази инициатива, как да кажа, е и наша. Mm-hmm. Така че няма проблем. Когато говорим за мир, когато говорим за взимане на повече решения, то как да постигнем мира наистина, как да запазим България като една зона за мир, ако на нашей, в собствената ни родина има чужди военни бази? Които естествено се... Можем ли да запазим мира с чужди бази на наша територия? Естествено, че не можем. Още повече, че е много вероятно. Вие знаете, има команден център на НАТО във Варна, има някои други такива обекти, които са за наблюдение и за разузнаване. При условие, че една част от тези обекти... Има и в София. Да, при условие, че много вероятно една част от тези обекти да се използват за разузнавателни цели и да подават информация на украинците, ние на практика ставаме част от военния конфликт. И примерно при едно по-сериозно разрастване на конфликта, естествено тези обекти ще бъдат мишена за руските космически сили, които ще се опитат да поразят първо тези обекти, тъй като те подават вражеска информация на практика на... и участват в войната. Така че аз мисля, че е крайно наложително всички тези бази да бъдат просто да бъдат закрити. Не искам да спекулирам, но наистина се притеснявам и се питам. А възможно ли е от тези бази да се координират и контролират операции, за които ние изобщо дори да не сме информирани? Казвам като правителство, като общество, ясно, че не знаем. Ами вижте, дори с последните промени, които направиха преди предишното Народно събрание, те дадоха възможност, когато български военни са в такъв международен контингент, както например в момента има такъв контингент в италиански военен контингент, има с български батальон на територията на България, попадайки вече, пренасочвайки българските военни под чуждо командване, вече те стават... По-нататъчните им действия са извън контрола на българската държава. За съжаление, това го приеха депутатите с голямо мнозинство. Единствено БСП се въздържаха или може би против гласуваха, не помня. Но всички други политически сили го подкрепиха, което даде възможност, когато ние предоставиме в някакви общи международни сили българска военна единица, тя да изцяло да загуби контрола, да загубим върху нея контрола за върху нейното управление и така нататък. Какво означава това? И това означава, че примерно може да, както сме изпратили в момента в италианския батальон, т.е. той е батальон на НАТО, който е под италианско командване. Е батальон, да. Той е български батальон, сме изпратили в под италианско командване една структура на НАТО. Те могат да решат, примерно, и да го дислоцират на друго място, могат да го изпратят, примерно, в Полша, да помага украинската армия и така нататък. И затова не е необходимо да има съгласие на българската държава и на българската армия. Аз задах този въпрос за операциите, тъй като спомняте си още преди няколко години, когато се опитаха да проведат преврат в Турция срещу Ердоган, неуспешен, тогава се заговори, че са били командвани, може би, някакви процеси от някои от тези бази. Това е изключително притеснително. Ако е възможно да се случват такива неща. Ами естествено, че не, вижте, в България вероятно няма да има такава потребност, тъй като в България, за съжаление,
една голяма част от службите от години са подчинени на... Нали, това беше опит, в който от тези бази бяха вербувани част от военните в Турция и така нататък. И естествено се направи опит за военен преврат в Турция. Той не случайно така много дистанцира и охладняха отношенията след този военен преврат между Съединените американски щати и Турция. Те останаха чисто формално партньорски. Но искам да кажа, че това в България няма как да се случи, защото в България в момента мисля, не съм убеден, но го мисля, и ръководството на службите, и когото трябва, и една част от армията са под контрола на американските служби, така че те това го правят, когато загубят контрол върху тези хора. Тоест, ако ние спреме да съгласуваме ръководните органи в армията и в специалните служби с американските ни партньори, естествено тогава ще възникне потребността тези бази да служат за вербуване на наши военни и наши от така, служители от службите, нали, които да евентуално да се готвят за някаква ответна реакция, ако решиме да кривнем от правия път. Така всъщност да този запис беше потвърждение на много неща, които и вие, и много хора през годините говорят и казват за това как се управлява България. Но кой е по-големия проблем? Това, че разбрахме, че ръководството на тази коалиция синхронизира, одобрява, чака одобрение от посолства за шефове на служби, или че въобще такъв е модела? И едва ли това се случва за първи път? Едва ли продължаваме промяната? Сега се даде публичност на тази практика, но тя според мен е от години и тя е изключително вредна за България, защото аз ще ви кажа, ако в България се появи примерно един Орбан и така нататък, който се опита да защити националните интереси на България, ами вижте, той не е защитен от българските служби. Той може утре да бъде ликвидиран, дали да се разболее от рак, дали по някакъв друг начин. Нали? Вие знаете как ликвидират в схемата на политиката. Нали? Или може да се случи нещо с неговите роднини, деца и така нататък. Защото, за съжаление, българските служби, които трябва да охраняват нашите политици, тези, които управляват държавата и така нататък, те според мен са под чужд контрол. И това означава, че когато някой кривне от правия път, той много лесно може да бъде елиминиран. И това е една от причините. Първото посегателство след 89-та, което беше направено към България, е точно влизането на чужди агенти в българските служби, за да могат те да бъдат овладяни. Така че това е един процес, който е още от 90-те години на миналия век се води. И той е много успешно. Аз мисля, че да. Нужна ли е нова дефиниция на националния интерес? Нужна е нова дефиниция, нужно е едно много сериозно преструктуриране. Просто ако в България на власт дойде една формация, която да бъде национално отговорна и която да иска да защитава националните ни интереси, тя трябва изцяло да преформатира службите, изцяло да направи подмяна, защото много от тях, благодарение на този външен контрол, на двоякия контрол, благодарение на тази липса на отговорност и така нататък, те на практика не изпълняват функциите си, за които са дадени. Ние виждаме, че борбата с престъпност, борбата с корупцията и така нататък в България на едно много ниско ниво. Това се дължи отчасти и на този феномен, че те службите са на двойно подчинение и че те в значителна степен изпълняват политически поръчки, а не да се борят срещу реалната престъпност и реалната корупция в България. Политическите поръчки са да се опитват да запазят съществуващото статукво на подчиненост на българската държава и на външно управление. Това е. Това са просто... Политически поръчки, да, обаче в парламента, в Народното събрание, като че ли, и то не само в това, ние не виждаме някой от представителите вътре да предлага премахването на американските бази, например. Всъщност ние не ги чуваме и да говорят по този въпрос. Нямат последователна политика. Това за какво ни говори? Ми вижте, за съжаление... Защото казвате, ако политическа формация попадне в Народното събрание, което да промени това в момента... На този етап аз не виждам политическа формация, която има желанието и капацитета да го направи. Сега има, всички ние знаем, там има едни така нови патриоти в лицето на партия Възраждане, които обаче, за съжаление, с действията си не показват категорично, че те застават на такива позиции, които могат, че ние може да очакваме от тях точно тази промяна, от която България се нуждае. Дай Боже да не съм прав, дай Боже нещата да са различни, но за сега ето ние виждаме, че те се подведоха тогава и гласуваха този закон за отбраната, който позволява български подразделения да се командват, като влезат по чуждо командване, вече да не се съобразяват да са извън контрола на българската държава. Редица други законопроекти, те ги проспаха. Това е доста унизителен законопроект. Аз имам чувство, че това е законопроект, който казва, ние държава нямаме.
за да, да, да дадеш своите войници, своите хора? Те много малко текстове. Той е така много деликатно пипнат закона за въоръжените сили с тази поправка. Не е нещо, което категорично променя съществуващата правна рамка, но така създава едни вратички, които дават възможност по-лесно да бъде манипулирана и команда на българската армия. Тоест, като трябва да ви кажа, че подобни законопроекти, доколкото знам, в същия този период са приети и от други съседни страни, членове на НАТО. Аз не знам дали знаете, но съществува една такава практика, една значителна част от такива, от такива законопроекти се пускат едновременно от някого, няма да кажем от кой. Вероятно, някакви американски служби се пускат на всички правителства, които са в схемата, и една значителна част от тях ги приемат без да, без да се замислят или да, без да вникнат в дълбочина същността на тези законопроекти. Така че... Пак ще кажа, тя и Османската империя имала едни практики. Знаем за еничерските корпуси. Да, сега е друго време и по друг начин се случват нещата. Ами вижте, аз очаквам, че всяка империя има свой залез и има период на своето съществуване. Аз се надявам, че скоро ще бъдем свидетели на нов исторически поврат, в който вече тази империя ще загуби влиянието си върху света и стане една обикновена държава, каквато би трябвало. Това ли наблюдаваме да се случва вече? Еми това в така макро геополитически аспект, така макро, в макро рамка погледнато, се има такава тенденция. Ние виждаме как Съединените американски щати все повече губят влияние в, включително и в Латинска Америка и в съседните страни. Ние виждаме как икономически правят опити да запазят хегемонията си, но това е за сметка на включително и на Европейския съюз, включително и на нас. Mm-hmm. Тоест те избухват ресурси от нас, как все по-малко държави се подават на това да бъдат подложени на икономическа експанзия от Съединените американски щати и търсят възможност за независимост и за собствен просперитет. Нали, има една такава тенденция на опит за откъсване от силното икономическо и политическо влияние на Съединените американски щати. Инициативата Yankees Go Home, част от същия този процес ли е съпротивата вече срещу колонизираната държава? Ами да, това е част от този процес и това е една част, която касае изключително нас, българите. Защото ние трябва да осъзнаеме, че няма как, ако искаме държавата да има просперитет, ако искаме да възродиме българския друг, българските традиции и нашето национално достоинство, ние трябва да излеземе от тази схема на колониална подчиненост. Няма перспективи. И вие виждате, че благодарение на това, че ние сме подчинена държава, от една държава, която имахме много силно развита икономика и така нататък, се превърнахме в икономически и социално джудже в Европейския съюз. Ами извинявайте, ние сме най-бедната, с най-слабо развита икономика, а не бяхме така. А не сме най-малката държава в Европейския съюз. Но сме като че ли държавата с най-големите социални разминавания? Абсолютно, с най-голямата ножица, с най-низките доходи, с най-низките разходи на бюджетни разходи на глава от населението. Нали? Дори трябва да ви кажа, че ни малки държави, такива току-що простъпват, които правят постъпълни, както беше Македония. Ви знаете, че тя в момента, в който излезе от Федеративна република Югославия, те сърбите изнесоха всичко, което беше по-ценно като икономика и така нататък. Но ние виждаме, че тази държава, която не е в Европейския съюз, и по доходи, и по социално осигуряване, и икономиката, и без никакви дадености. Тя няма никакви природни ресурси и така нататък. Нали? В смисъл, че бележи много по-добри резултати в нейното развитие, отколкото България. Да не говорим за ситуацията, която беше в други държави. Включително и Албания, ако погледнем какъв голям растеж имаше след времето на Енвер Ходжа, когато беше една от най-западналите икономически страни въобще в света, не говорим само за Европа. При Албания, разбира се, голяма тема и може би друг път ще обсъдим. Да. Може би причините там са различни или да кажем комплексни. Но благодаря, господин Саев, за този разговор. Благодаря и за... И аз благодаря за поканата. Винаги за мен е удоволствие да участвам в вашето студио и вашата телевизия, защото вие сте една от, може би, единствената телевизия, която дава възможност за истината да се говори и само истината. Така разбираме ние функцията на медиите. Благодаря ви отново. Уважаеми зрители, при нас беше господин Светлозар Саев, с който говорихме за много важни обществени процеси и разбира се това как ще изглежда утре страната ни. Най-вече за мен обобщението е, че от нас зависи. Говорихме за инициативата Yankees Go Home. Вие останете заедно с нас, уважаеми зрители. Минута и отново сме тук.